Синьо поезин на поети личме татко. Ханус поишкруай порту. Като мром ми е трит плот, Ханус сонте поишкруай порту. Ме трите не юеве, а йово сот, хапат ти шпетой, ме земрон тън да ту. Он тян да спой лулой нинганя, ме арун тродатили поизладит. Под земра сонте е спаска мъза, но пърбелон ме дяви ме дашурис. Поишкруай ханус сонте порту. Да ме пресаш на дитър не сай без лоре. Се ме шпеци не дритър те типови. Приетиш тъда кем ветъм тук даш норе. Ей! Абе! Абе!